През 2020 година трябва да сме достигнали 60% от средното за Европейския съюз равнище. Тази цел е заложена в Националната програма за реформи, приета от правителството. Кабинетът прие програма за реформи, но без реформи, заявиха от ДПС. Кабинетът Борисов се ангажира да ремонтира неефективната здравна система. Опитът обаче удари на камък, когато лекарите започнаха протести срещу закриването на болници и недостатъчното финансиране, пише Reuters. Според агенцията, заплахи от мащабни стачки пък са причината правителството да смекчи пенсионната реформа. Когато някой каже реформа, те го разбират, утре излизам и казвам: съкращавам тези болници, слагаме катинари и ги махаме. Това ли е радикална реформа? А какво ще кажат хората? Попита премиерът Борисов. Реформи. Тази дума чуваме повече от 20 години. А резултати? Кога?